una cartica que yo guardo donde te escribí, que te sueño y que te quiero tanto, que hace rato está mi corazón latiendo por ti, latiendo por ti. И какво става, хора? Аз съм да си не стеглям томбота в Пип България, в Мафия PvP. Много се бъркам с Пип България и Мафия PvP. И сега ще ви я покажа, понеже е малко по-различна. И ще ви покажа и хома ми как съм си го развила. В момента съм на 1.9, затова имам такива глави. Така, ой, тук съм щипила килимчето. Ето на 1.9 съм тук. Успях да си я сложа, обаче много бързо ме хвърля. Това ще оставя тези SMS измени, трябва да ги махнем. Също не съм гледал новите. Евил, няма го, окей. Така, мега. Не, няма го, окей. И сега ще теглим томбулата. Сега ще ви покажа по-различната. Това е, значи първия печели тия айтеми тук така. С 15 блока от голд. Втория печели и по един мотор. Втория печели почти също, само 65 е по-малко. И нека да преминем към теглянето. Така. Ето, аз тук те съм си го направила вече, само че не съм написала, нали. Така, Мафия PvP плюс развитие. Така, нека да го копнем. YouTube рандом, рандом коментар пикър. Така. Ето го. По-бързо, моля. Така, някой не е писал. Добавят, но тук те в някакви групи деца бахти бавните. Така, това ми е резервния скайп, даже може да му добавите само секунда. Това. Даже аз не съм си. Тук те съм си писала, защото и брат ми го ползваше. Но си го промених. И да, това ми е резервния скайп. Ето ми го скайпа, не лилва, не зве, тук е резервния. Май не се заради, нека да видим. Така, YouTube коментар, рандом пикър, така. Не, го правя, бе. Що? Сега... Не, няма. Просто малко се нервя, защото тъпия ми скайп. Чакай, бе, YouTube, бе. YouTube рандом коментар пикър, това дългото. Така сега ще го потърсим, дали ще го намерим. Добре, защо не става, бе? Сега ще видим защо не става. Ето го, YouTube рандом коментар пикър. Опа, тук не трябваше да влизаме. Така. Даже направо ще напишем Google, защото няма смисъл. Така, ето и вече ще го махнем. Така съм от Google Chrome и нещо не ми зарежда. Винаги Google ми е сега ще покажа. Не мога сега да ви покажа какво ми зарежда, защото трябва да включам YouTube рандом коментар. Ето го. Сандра Кирес. Не го знам който е. Така, и сега ще ви покажа, ще си копирам линка. Копиране. Аз мисля, ще го копирам по друг начин. Така, поставям линка. Има 12 записали се всъщност. И се изпълнили всичко това, което трябва, само че някой се десаваха на клипа. Но не ме интересува всъщност. Хареса ли са клипа, защото аз съм си го харесва, разбира се. Така. И ето тук и виждаме, че има 12 записали. Всъщност не знам дали са точно 12. Макар че пише, че има 12 коментара. Добре, 11. Тук да, аз изтрих един, защото беше много тъп. И се надявам никой да не го е видял. Така, аз тук имах едно записано нещо, защото теглих малко.